В миналия епизод на Милионер търси съпруга. Ели, Дарина и Виктория заминаха за Италия, където вече ги очакваше Христо. Още в самото начало на това пътешествие лъснаха непреодолимите различия между момичетата. За да използва времето с дамите пълноценно, Христо реши да предложи на всяка от тях различно преживяване. За Ели той избра романтична разходка на морския бряг по залез Слънце. На следващия ден, след закуска в италианския дом на Христо, всички се отправиха към Флоренция. Вижте какво още се случи там. Флоренция е един от най-красивите градове в света, люлка на западноевропейския ренесанс. В този град са живяли и творили личности като Данте Алигери, Микеланджело, Леонардо да Винчи, Галилей, Джовани Бокачо, Джото, Ботичели и много други поети, философи, учени и художници. Днес Христо е решил да запознае момичетата с някои от най-известните паметници на културата във Флоренция. Топлата от 1667 година. Само да знаете, че горе-долу ги знам. Да съм сбъркал една-две години повече или по-малко. Колко е? 1600. Аз какво ти казвам? Мене слабостта ми е историята, между другото. Аз мога да ти тълкувам абсолютно всички статуи. Ево нея, виж там. Виж една стата как оня си тръгва с другата, пък тая чака жена му, гледа как го връща вкъщи в момента. Това е много стара статуя от 1567 година. Това е моя идеализъм. Това е Давид, ето го тук. Да. Обаче това е копия на Давид, не е истинския, да не си помислиш, че това е истински. Не, копия на статуята на Давид. Кое? Това или това е копия? Не, това не знам. Това е вътре. Това е вътре и това е истинския Давид, който се намира вътре. А това навънка е копия. А размерите истински ли са? Размерите са абсолютно същите, да. Града е хубав, но катедралите, статуите не се впечатлих много. Харесаха ми, но не и да се впечатля. Кой снимаш? Добро е, нали? Да. Ако ви харесва, може да поставяме. Кое ще е профила? То прилича на мене. Заради това ли? Да. Христо пак за пореден път се държа много добре с мене. На мене ми обърна повече внимание. Айде да ви покажа катедралата на Флоренция, която е изключителна. Така нареченото Дуомо. Ето тук в дясно трябва да минем. Това дясно, нали? Да, това дясно. Откакто сме в Италия, Христо се държи доста добре с мен, както обикновено. Въпреки че се опитват да му отнемат вниманието му от мен, той се държи доста добре. Питаме как съм, глези ни доста. Естествено, и аз се държа добре с него. Нали обеща, че пееш? Да. Мога да ти спея. Дарина, Darina, Darina, ti voglio più presto sposar. Oh mia bella mora, non mi lasciare, non mi devi rovinare. Oh no. Един месец да разгледаме, не? Да, в момента пея песен на Дарина. Да, романтична. Дарина, Дарина. Я преведи. Стига толкова. Стига толкова. Дарина, искам по-скоро да се ожена за теб. Да не повярваш. Искам Мики Маус, ама. Аз искам. Добре, аре, купете си. Аз по принцип много харесвам плюшни играчки и това си ми е слабо още от мъничка. Като видях магазина, веднага го дръпнах за ръката да отидем в магазина да видим какво продават вътре. Айде. Ето. Като дедо Христо. Жили ти? Не мога. Аз да нося такива детски игрички. Ще отивам на шапка. Да. Христо, може да носим и чантите. Добре. Какво да направя? За италианците се знае, че са едни от най-големите ухажори на стария континент. Вижте какво внимание предизвикаха нашите момичета на една случайна среща. Ciao, come stai? Si sta filmando qua. Sì? Cosa stavi filmando? È una trasmissione bulgara. Bulgara? Sì. Ciao Bulgaria. Perché, posso fare una domanda alla Bulgaria? Perché le donne più belle sono in Bulgaria? Пита, що жените най-красивите са били българи. Che mangiate? Какво ядете ви?
Това моят златар, между другото, мога го ползваме. Това за пръсти. Да. Това, дето che per l'anello doveva venire da te. Da me, li faccio io, sì. Той ги прави, наистина. La misura è 14. 14 е номера, каза. Така ли? Да, той, нали, е златар. Той е най-добрите златари на Флоренция. Кажи му 14 номер да направи. Direttamente lo fai 14. Sì, ok, aspetta, dammi il numero. No, mi dai la mano, così. Телефона, си. Иска телефона да мога да ти го даде. Разбрах, аз говоря и италиански. Говори си тогава. Дай ми телефон. Брилянта колко такова? Колко карата да бъде брилянт? Чакай сега, ама се прачим. Айде, де! Vive in Italia. Vuoi il numero di telefono? Certo. No, vive a Sofia lei. Sì, vado a Sofia io. Tu vai a Sofia, sì. Dimmi. Добре, това пред мене се случва, гледай. С бъдещата ми жена си дава номера, гледай. Окей. Vai. Ti do io il mio numero? Те са ми супрат. Златар и принцеса. Това е случката тук. Моят приятел Микеле го познавам от 20 години. Той е златар, известен флорентийски златар, който прави бижута на много актьори, водещи. Абсолютно случайно се срещнахме. И като казах на Виктория, че златар, разбира се, тя много се заинтересува, защото той идва златар, нали, идва от злато. Той пък се впечатли от нейната красота. Ами на другите момичета изобщо не ми стана много приятно, като видях, че златар обръща внимание на мен. Той дори изобщо не ги погледна. Говореше с Христо и с мене. Гледаше него, гледаше мене. Другите бяха настрани. И я питай го, коя е най-красивата от трите. Qual è la più bella di tutte? Sono belle tutte e tre. Posso prenderle tutte e tre? Той иска и трите да се телефон. Lei mi piace più di tutte, scusate. Каза, че ти му харесваш. Аз ти харесвам най-много, знам. Ето, звъниме си. Però la tradisco. Първият италианец, който видя, почна да ми изневеряш. Това не е верно. Това е първият италианец, боже. Аз от 3 години съм в Италия. Чао. Забрави и ума и дума този човек. Нали? Като видя колко съм хубава. Като видя колко си готин. Не, ти си нагла, просто затова на тебе ти носи чанти. Просто си изключително нагла. Трябва да се размисля аз какво ще правим в нашето семейство. Първият италианец, който видя... И му взех телефона. Да. Христо срещна един негов приятел златар на площада в Флоренция и той се заговори с него. Естествено, Виктория го прекъсна, за да може да влезне в разговора с извинението, че е била най-забелязана и се опита да каже на човека, дори го попита, аз ли съм най-красива? Не съм го заговорила. Заговорихме се взаимно. Просто те не говорят италиански и може би за това не са го питали. Ако знаеха италиански, те ще да го питат нещо. Право, това е катедралата. Гледай за какво става. Католическите катедрали потискат хората. Наистина. Не ти ли това потиска народа просто? Не знам дали усещаш от огромните. От моя скромен опит в годините, момичета катедрали не харесват. Казва, това може да го видим в интернет, дай да видим някои магазини по-бързо. Между другото, не беше точно така тук, защото заинтересуваха се от някои статуи на площада Пяца Синьория. Разгледаха и катедралата, но нормално е да искат да влезат в магазините, вместо да гледат нещо, което за тях е, може би, безинтересно. Най-много ме впечатлиха тесните улички, многото магазини, които са подредени, големите катедрали, сред които се чувстваш толкова малък. Добре, момичета, сега се връщаме през Пяца дела Република и се връщаме пак на реката. Айде, отиваме отбрат. Така иде. Престоя ми в Италия искам да бъде по-дълъг, но само с Христо, да бъдем на романтични вечери, но само двамата. След историческите забележителности, Христо покани момичетата в един от любимите си ресторанти във Флоренция. Там отношенията между тях продължиха да се изострят.
В този ресторант специално държах да ги заведа, защото това са мои двама приятели, братя Бути. Добър вечер, скъпи гости. Добре, това е едно барче. Това е ресторант на мой приятел. На мои двама приятели, двама брати, Франческо Бути и неговия брат. Те са легендарни личности в Италия, защото са съдружници на Доналд Тръмп, на Кевин Костнер. Измислили са Fashion Cafe. Може да прочетете за тях в интернет. Изключителни личности са това. В ресторанта вечерям от няколко години винаги, когато съм в Италия. Тук се събираме с Кавали, с съпругата на Кавалиева, с Долче Габана. Интересна среда. Ами мен не ме впечатлява, че са ходили известни хора, защото аз също съм била на места, които са били известни хора. Така че за мен е нещо нормално. Не съм се впечатлила. Просто моите среди са такива, така че това са хора от моята класа. В интерес на истината, ресторанта наистина не беше нищо особено. Но Христо каза, че е един от най-хубавите ресторанти. Това показва, че той пак се е постарал ние да бъдем на най-доброто място, независимо дали някой от нас го оценяват или не. Какво правите, докато ме няма в хотела? Забавляваме се. С кой? Помежду си. Не, аз не... Сега доведа го и в Италия, няма нищо смешно. Тук бъдете по-сериозни малко, защото аз трябва да избера за кой от вас да се ожена, не да се омъжа. Не, ожена. Ти ще се ожениш? Аз ще се омъжа. Ти за кой ще се омъжиш? За те. Така ли? Много интересно. Аз така мисля. Ще е интересно. Да. Нямам лоши чувства към Виктория. Просто не ми е приятно самочувствието, с което опитва се да се изтъква по някакъв начин. Изведнъж на финала тя стана доста по-нахална. На мене ми държеше ръката през цялото време, а примерно Дарина я прегръщаше, качили по задължение и те бяха малко настрани от нас двамата. И затова ми дава основание да си мисля, че аз ще съм избраната и Христо ще избере точно мене. Не мога да кажа, че ревнувам от нея, защото тя постига всичко с нахалството си. С Христо има някаква тръпка. Влюбване е силно казано, но има тръпка, да. Може би, според мен, той вече е влюбен.